За мен е огромна радост да бъда тук с вас, заедно до Чавдар Попов. Както съм казвал, не веднъж ние се познаваме вече от поне 15 години. Виждаме сами какво е нивото. Тук това е космическо ниво в Плевен, сега на Кайлъка, с такива гости, с такива граждани, такъв инициативен комитет, изумителни учени, юристи, спортисти, творци от национален и международен ранг. Мисля, че това, че ние сме тук за Чавдар Попов, казва всичко. Аз преден път казах, че дори той да се кандидатира за кмет на Париж или на Своге или на Нью-Йорк, аз отивам и стоя до него там. Аз съм проверил какво е той и знам какво е той от 15 години. Благодаря ви, че сме тук. Борбата ще е тежка и както той каза в началото, аз мисля, че тази борба е не просто за Плевен, тя е и за България. Все от някъде трябва да започне заразата на градивността, на честността и на истинската отдаденост към хората, които, както казва Вазов, нашите брати търпят и го страшно. Така че аз мечтая да започне една промяна от Плевен. Плевен е бил велик град и трябва да продължава да бъде велик град. Плевен е давал поводи за феноменална гордост още през 19 век и в 20 век. И трябва да продължаваме да се гордеем с Плевен и в 21 век. И аз мисля, че всички тук присъстващите са един гарант за това нещо. Пожелавам на добър час на кампанията. Мечтая и искам пълна победа за хората. Вижте, аз ще дойда, ще гласувам в Плевен. Аз съм космополитен човек, това е известно. Аз няма да живея в Плевен, аз няма да живея в София, аз няма да живея в Лондон. Аз ще живея там, където е моето призвание. Но където има такива хора, като Чавдар Попов, аз съм там. Благодаря ви и на добър час. Ние пожелавахме на Чавдар Попов в началото много успех. И мисля, че това е много груба грешка. Пожелаваме му да спечели. Ние трябва да си пожелаем на нас да спечелим. Битката ще е жестока. Какво все едно той трябва да носи нашите раници. Все едно той трябва да носи нашата отговорност. Да пожелаем на нас той да спечели и да пожелаем на другите градове да се намерят един кандидат като него. Другото, което исках да кажа за две неща, щях да дигна ръка преди това нещо е. Да, първо аз днеска си пожелавам да не слушаме повече успехи към Чавдара, успехи към нас, защото горкони. Това е истината. Един друг човек в един друг град, който е прочел, че в инициативния комитет, ме пита, как, защо Плевен е прекрасно място. И аз казвам, да, Плевен аз от дете много харесвам. И е прекрасно място. Обаче тук се казаха едни цифри за 170 милиона на година. За един мандат това е над половин милиард, 600, 700, 800 милиона, плюс други там фондове и други евросредства. За два мандата това са над 1 милиард и 500 милиона само за Плевен. С тия пари Плевен може да стане Версай. Казах на един човек в един друг град. Плевен може да стане Версай за 1 милиард и 500 милиона за два мандата и някой трябва да го поработи. Версай ли е Плевен? Ами не. Викам тогава какво има да си говорим. Грабежа трябва да спре. Не пожелавам успех на Чавдар Попов, пожелавам успех на всички хора, не само на тук присъстващите, защото борбата е обща. Иначе той ще си живее прекрасен живот с прекрасното семейство, така че трябва да се проведе обща борба и Чавдар ще бъде, така да се каже, на пангара от името на всички нас. Трябва да му пожелаем, трябва по-скоро да му съчувстваме и да се молим за него, да го подкрепяме. Трябва всеки тук да свърши ужасно много работа. 3000 прекрасни хора са подписали. Всеки по още 10-30 хиляди. Победата да е пълна и да не се харчат никакви наши пари за балотаж. Балотажа струва много пари, няма нужда от него. 29 октомври е часът на истината. И нека да не мислим, че ще ни се помогне горе от небето. Трябва да отидат хората да гласуват. Трябва да ви призная, никога през живота си не съм гласувал на такива избори. Ще го направя за първи път през живота си, така че пълна победа. Благодаря ви, че сме заедно в тази кауза. Тя е кауза за хората. И това, което си мислих днес е, че изумително е колко е хуманно това, което говори съдия Чавдар Попов. И си мислих, че ако тук бяха Хипократ, Шилер,
Бетовен, те щяха да гласуват за него. Това е абсолютно хуманно поведение във всички направления. Това за мен е мечта.